пресичайки едното платно, нямало е коли. Тръгнем се да пресича това платно, случай на което сме, също е нямало коли. И в момента, в който тръгват да изправят, това са думите на Димитър, той е станал за стотни от секундата и виждат кола и до там. Всичко е станало за милисекунди по-скоро, отколкото за секунди. На самото място, където е станал сблъсъка, имаше следи. Аз на другия ден исках да дойда и да видя точно как изглежда мястото, въобще всичко как е, беше разчертано. И всъщност разбрах от чертежите къде е удара, след това видях, нали, колата къде се е блъснала в спирката. Не знам, според мен от тук до там не са 20 метра, ми са доста повече от 20. Нямало изобщо никакво движение, те пресичат половина това полотно, след това тръгват да пресичат това, за да направят обратен завой. Няма коли и в момента, в който колата тръгва да изправя, до тях. Те виждат, няма то милисекунди, нямало и секунда. Атанас е професионален шофьор, той е изключително отговорен с всички категории. Винаги е карал много внимателно, в никакъв случай не би предприел някаква рискова ситуация. Димитър е седял зад Виолет. Ние всички мислихме, че той е бил зад стена, зад шофьорската, но не е. Но тъй като удара е така, всъщност удара е поел предната част и точно първата дясната седалка. Жената, която седяла, тя поема удара. И като се получава този ефект, Димитър се запазва. Поля, съответно, той казва, че не е губил съзнание в мига, в който просто само удара и е вижда, че хърка нещо, дави се, не може да каже нищо. Той веднага е започнал да е дърпа, да пък другите вече двамата, Атанас и Вилито, са били